Здравейте, дами и господа, аз съм Потатия, реда решила видеото, което ще обяснява какво ще става тук. Значи, сега, първото нещо, което трябва да знаете е защо няма да качвам толкова често. Това е заради даскалото. Второто нещо, да, ще правя само видеота на английски. Само на английски ще коментирам видеота на английски, защото що да не. Може и ще правя български, нали, там от време на време ще ги правя. Но ще се концентрирам това на английски. И някои хора искат, ще направя нещо. Второто, трето. Ще поискам от вас как да кажа, да напишете в коментарите какви игри да играя. Аз вече съм измислил една серия, Team Fortress 2. Сега искам от вас да ми кажете. Сега. Това сега ще почва на английски. Hello, ladies and gentlemen, how's it going? It's me, Potatir. And this video will explain what my channel is going to be changing into. Now, first thing first, I won't be able to upload this much because fucking school. Second thing is, yeah, second thing is, I'm quitting my Bulgarian commentary to do some English one, as you can probably, know because I'm talking like blah, English, English, yeah, yeah. I will be doing Bulgarian, I will be, but god damn it. But I fucking hate this one. Look at this. It's so fucking hard to like. It's dumb. Yeah. But what is this? What is this? Yeah. But I will be doing Bulgarian, but now I'll be concentrating on English. Okay, the first thing is I will need you guys to comment down below. What game should I play? I already have some planned. Team Fortress 2, and I don't know, some other games. Whichever you guys want. And that's probably about it. So, shit. I don't want to break my back again because it's kind of broke here. So, what? What? Yeah, that's it.